Ей, трябва да ви разкажа каква уникална изненада направихме с Гигамечо за твоето парти. Исках нещо наистина различно и стилно за специален човек, не просто подарък, а момент, който се помни. И честно, надмина очакванията ми. Представете си, огромно плюшено бяло мече влиза с букет цветя, музика, аплодисменти, смях, телефони във въздуха. Атмосферата буквално избухна. Танци, емоции. Беше като мини спектакъл насред празника. Освен бялото мече, видяхме и други герои. Стич и Енджел, Мики и Мини Маус, Суперсоник, Спайдърмен, а за децата – Маша и Мечока. Имаше и розово зайче, което разтопи всички. Толкова добре подготвени, енергични и усмихнати. Личеше си, че го правят с любов. Най-якото, подходящо е за всичко. Рожден ден, годишнина, романтична изненада, детско парти. Изглежда луксозно, но в същото време е супер забавно и топло като усещане. А снимките и видеото направо безценни. Това са спомени, които си остават за винаги. Ако търсите нещо, което да накара хората да кажат «Вау, това беше най-яката изненада», горещо препоръчвам. Повярвайте ми, струва си всяка секунда.